Аз съм Оля. Оля идва с вино. Се си идвам от някъде. Преди се си идвах от някъде. Бях маркетинг директор на една голяма корпорация, базирана в Ирландия, и работата ми беше да отварям офиси по света. Имах много сладка работа, ходех по много хубави места по цял свят. Работих в Бразилия, в Австралия и всички ми викаха: Оля идва, защото се си идвах от някъде. 2011-та си дойдох за винаги. Във Фейсбук се срещнахме. Аз тогава бях в Сидни, той си беше тук в София и аз бях убедена, че имаме афера във Фейсбук. Той не знаеше въобще за тази афера, защото просто си пускахме музика. И един път излязахме заедно, повече това беше. Това беше. Върна ли се в Дъблин, Австралия и Бразилия или... Само за да се събера багажа. Много малко си стоях мирно, забременях, родих. Отделих някакво време на следродилната си депресия, защото тя си иска време. Тя си е като отделен човек. Ти ставаш с нея и си лягаш с нея и тя е там, стои на дивана до тебе. В средата на депресията си какво правиш? В средата на депресията си направих първия бизнес. И го фалирах грандиозно. Разказвай, за това сме дошли. Аз викам, ще правим фирма, ще шием дрехи. Дрехи за бремени. И започнах и купихме и супер шарени платове, и направихме едни рокли, едни раирани, карирани, с едни мацки, едни принтове. И беше супер яко. Значи продукт имаме направен, без въобще Оля да мисли за финансите. Как не се погледнах и не си казах: абе, маци, халхабер си нямаш от счетоводство, халхабер си нямаш от финанси, много са ти хубави фуарчетата, разкошна ти е фотосесията, ама ти планирала ли си следващите 9 месеца? Те пари, как ще ги наливаш? Ще имаш ли възвръщаемост? Планирала ли си за заплати, за осигуровки? Планирала ли си брак? Планирала ли си колко пари ще затвориш в платове? Не! Сега вече си има планиране, има си бюджети, но тогава ще... One man show, правиш си фирма. Колко време ти просъществува шоуто? Максимум година. Мъжът ми един ден дойде и каза: виж, аз имам страхотен продукт, ти имаш страхотни качества, ела, присъедини се, дай да я поемем, да я направим, да развием тая марка, има много хубаво вино, никой не знае за него. Аз казах: добре, това беше предложение, на което не можеш да устоиш. Как работехте? От кухнята, от вкъщи. Принтера беше в хола. Ние 2-3 години не сме работили на печалба, работихме само за да покрием всички кредити, които бяха взимани за изграждането на малините и земеделските земи. И няма да забравя деня, в който покрихме последното задължение към банка – чувството. При бизнеса с земеделието ти имаш фабрика под небето. Всъщност природата решава. Ти дали ще имаш продукция, дали ще я продаваш, дали ще изкараш пари тая година, няма да изкараш. Банките обаче това не ги интересува. Ти знаеш какво е да мъже да видиш на сълзени очи? Това е много тегаво. Мълчанието. Когато дойде време да берем и удари градушка. И то е всичко, което си правил цяла година. Цялата обработка и бие. Е, такива кюфтета бият. И всички мълчат. Настава вакуум и само се чува как бие. И мъжете мълчат. Стискат зъби. И после береш каквото е останало. И има и такива години. И това вече е най-добрият финансист да си. Най-добрият маркетор да си. Това е фабрика под небето. Виж, ако пишеш код, кода не го бие градушка. Така че страшен урок беше това, да си в бизнеса с услуги, в бизнеса с продукти, но е и нина в бизнеса с продукти. И може би 2016-та беше последната вноска на кредита. Беше жесток момент. Жесток момент. И сега сме един успешен бизнес. Търпение? С доста гафове. Търпение ли е урока тук? В смисъл, 3 години работиш без печалба. Да. Някаква добродетел е това. Търпението. Аз го нямах това качество. Това бизнес урок ли е или е характер, човешка част? Бизнес урок.
Бизнес урок, който изгражда личността. Защото виж колко е интересно. Оказва се, че всъщност бизнеса е доста характероизграждащо нещо. Нали казва, че иска са топки да влезеш в бизнеса, но ти може да влезеш в бизнеса без топки. Той бизнеса ще ги направи. Той ще ти ги изгради, така да се каже. Трябва да имаш амари. Трябва, баща ми, помня, като почнах да се занимавам с собствен бизнес и вика, виж, трябва да фалираш поне три фирми, за да се научиш как да работиш. Ето виж момент. You were in love with me. You were in love. Разказай ми за шамарите ти сега в Тръстена. Имате убийствен продукт. Хората ви харесват. Разкажи ми как сте се данили обаче. Данили сме се жестоко. Ох, много е хубаво да е минало време и да се... Нали, и да ти е смешно ли? Да, да, много е хубаво, защото тогава въобще не беше смешно. Ами първо, ние имаме супер продукт, обаче ние си нямахме винарна. Ходиш, караш си виното, правят ти го, друг човек го прави за тебе, нали, така нареченото и шлеме. Не помня дали беше крайен клиент, не помня дали беше търговец, но един ден ни се обайха и ни казаха, има проблем с виното. И ние веднага отворихме една бутилка. Има проблем с тази бутилка. Отворихме друга бутилка. Ние нямахме пари да правим много партиди и да стоим много продукция на склад и да я продаваме. Ами бизнесът ни беше толкова малък, че всички пари, които изкараме от продажбата на вино, в момента, в който съберем за бутилиране, бутилираме и почваме да продаваме това, което е бутилирано, събираме за следващото бутилиране и така беше един ритъм, нали, едно танго. Пробваме трета бутилка и трета бутилка не е окей. И разбираме, че всъщност цялата партида, виното по някакъв начин е замърсено и в бутилката е тръгнала повторна ферментация и виното е заминало, абсолютно заминало. Започват две паралелни кризи. При мъжа ми кризата е кризата на производителя. И това е кризата, в която ти си го сял това нещо, брал си го, била е градушка и ти си стоял и си ревал. След това си го складирал, след това си го носил, след това си го чакал да ферментира, след това си купувал бутилки. Накрая си го бутилирал. То е, стигнало е по рафтовете, продава се. И сега трябва да го събереш цялото и да го изхвърлиш. Това е криза извън парите, които ще излезеш в канала. Нали? Това е другото, пари в канала изливаш. Но зад тези пари има толкова много труд. Това е майка ти не е спала, баща ти не е спал, работили са по полето, всичко се излива. Това е едната. Другата паралелна криза е кризата в маркетинга, моята криза, където ти за всички отношения, които си изградил, за всички партньори и си толкова щастлив, че са ти дали шанс, със странното ти вино, защото тогава не можеш да се нарича и вино. И колегите винари бяха такива, какви сте вие, какво е това, майтапли си правите, виното само от грозде, постоянно да... Знаеш ли колко унизителни слова сме чували от колеги, защото не правим вино от грозде, ама това е друга история. И ти си стигнал толкова далече, направил си невъзможното, продал си го на разни търговци, си ги убедил да му дадат шанс. Как се обаждаш и му кажеш, имам проблем. И ми обаждаш се. Събрахме си вината, върнахме пари, обърнахме въпроса към винарната. Обърнахме въпроса да се чете зверски скандал. как се казва? Адресирахме ситуацията с нашите партньори, зверски скандал. И тогава те се съгласиха, понеже бяха в ситуация, в която беше тяхна грешка, да ни направят нова партида. Там вече мъжа ми се научи да не излиза от винарната и да не си изтърва виното от поглед. Много съжалявам да го кажа, но ние станахме изключително умнителни. Изключително доверчиви и това понякога обижда хората. Покажи ми, изкара, искам да видя как го правиш, искам да ти видя уредите, искам да видя, покажи ми първата бутилка, дай ми тест, това как се лепи, как ще ми изглежда флайера. Хубаво, че го правиш, да, дай да видя турбичката, ай сега сложи вътре 4 бутилки вино, айде да видим, че са скъсали. Но това ще е още малко време, защото си правим наша винарна, която знам, че ще ти изпъната по конец, след това дърво, което го ядахме. Вие по много интересен начин сте си финансирали сега строенето на тая винарна? Ами да, направихме абонаменти. Първо казваш, искам всеки месец да получавам по един кашон, което ние така ли начинаме клиенти, които така им изглеждат поръчките. Дали гости си канят, дали си пият. Ами ние не сме се събрали да се съдим. Всеки месец... Това е основно във вашия бизнес ли? Добре. Всеки месец по един кашон се поръчва, очевидно се консумира. Имаме много такива редовни клиенти. Аз си казах, ако аз на тези клиенти мога да им предложа добра цена
и наистина следващите 12 месеца да им доставям този кашон, дали тези клиенти биха ми ги предплатили, за да имам аз сега средства да направя винарна. И този, че стана, няма да забравя, пуснахме го и след 3 минути влезе първи абонамент от някакъв пич от Люксембург. Който аз въобще не съм мислила за хора извън България. Нали, аз мислех за нещо тук, ще ви го пратим по еконта, ето супер, нали? То е супер яко. Някакъв човек идва и ти казва, вземи тая торба пари, аз вярвам в тебе, развивай се, искам си видно всеки месец. И това е... И сега пращаш до Люксембург. Всеки месец до Люксембург. И като стане готова винарната, ще сложим пред една табела и мисля всички с абонаментите да им напиша имената. Четох някъде, че е имало момент, в който сте си говорили да затваряте всичко и да си търсите работа. Аз така си мислех. Ами всичко спря, бизнесът спря. Търговците спряха да поръчват. Март месец няма работа. Няма оборот, няма нищо. Април месец няма работа. Няма оборот, няма нищо. Не знаеш какво става, ти не знаеш какво става. А всъщност във всички къщи е същото като в твоята къща. Всички сме били на един хал. Ние посървахме две палета с храна. И това от страх. Страхът не е добър съветник. Големия страх. Още имам някакви филета, риба, тон в фризерите горе на... на хижата и на село. Нали, туалетната хартия беше много смешно за всички. Ти си била в метро на една още първата? Не, аз бях в метро още февруари. Гледах, видя как падат по улиците. Аз вече имах хазмат костюми купени. Какво имаше? Хазмат костюми от тези костюми. Чакай сега. Нещо се случва в Китай, има някакъв проблем там и ти тук вече имаш костюми. Аз вече, да. Киха някой в Китай и Оля започва да пазарува на палета. Имаш ли куфър за края на света? Не, но имам фризер за края на света, защото е важно, ако идва края на света, да не умрем гладни. Много ни беше страх. Мен най-много. Не знам, въобще не знам нашите как, мъжа ми особено как издържа. Мен беше истински страх. Аз бях в истинска истерия. Всички бяхме така. Мислехте ли си, че ще затворите наистина? Да, и април месец вече, като видях, че няма поръчки, няма работа, и си викам, абе аз дали не съм много стара? Назначават ли такива стари жени като мен? Мислеше да си търсиш работа? Каквото отказа от тази идея? Ми работата тръгна. Хората в един момент са изяли всичко, което са напазарували и започнаха да поръчват пак. Ама вие в този момент сте направили онлайн магазина и избухна всичко. Трябваше да се адаптираме. И един ден, докато мъкнах колци в редовете, звънах на моите приятели. Те имат предоставят платформа за онлайн магазини. Така, когато много бързо сам билдваш и правиш. Звънах, викам, Евгений, тук мъкна едни колци. Ама ще може ли да дигнем един онлайн магазин? Той каже, може бе. И го дигнахме за 10 работни дни, нещо такова. Оказа ли се, че това е супер полезно всъщност? На лайфченджинг. Аз не мисля, че сега щяхме да си говорим, ако не го бяхме направили това. Щеше да си намерила някъде работа? Да. Старата жена. Стажантка. С мъглявото CV. Аз не знам как ще го напиша. Аз мисля, че точно както има човек, който работи за друг и постоянно си мечтая да си има собствен бизнес. Съм сигурен, че всеки, който има собствен бизнес, понякога флиртува смисълта просто да отиде да работи някъде за заплата от 9 до 5. Айде кажи сега на тези, които наистина обмислят дали да имат собствен бизнес или да останат на заплата. О, да имат. Ако имат хубава идея, да имат. Всичко хубаво, което настоящето ни предлага от гледна точка на консумация. Всички готини неща, които обичаме, всички неща, които си купуваме с кеф, нямаше да ги има. Ако някой не си беше напуснал работата, да си направи собствен бизнес, готина идея. Така че със сигурност да си направят, просто не го правят сами. Много е важно. Знам, че е трудно да се довериш, трудно е и да повярваш, че май не си добър във всичко. Трудно е. Трябва да знаеш какво не си добър, какво имаш дефицити, какво ти липсва експертиза и си намериш правилния партньор. Урока ми от старта е не стартирай сам. Аз тръгнах сама и направо по гръб. Дори и да е под формата на това да ходиш и да искаш съвет и да искаш помощ. Искай помощ. Няма такова нещо като брилянтен старт. Няма такова нещо. Това не е художествена гимнастика. Да започнеш отлично, с отлично пред носалото. Не. Ти така ли иначе почваш по лице? Ходи, питай, говори с приятели, търси помощ. Ходи при успели хора, дърпай ги за шлифера и казвай, дай ми 15 минути, дай ми акъл, не знам откъде да почна. Няма човек с бизнес, собствен, на този свят, който да чуи, че сега стартираш и да не иска да ти помогне. Така че търси помощ. Не почвай като мен. Нека ви покажа.